като общество по темата за войната на Русия в Украина може да се види не само в социалните мрежи, вече и по протестните площади, на концертите за солидарност и даже по въпроса за това трябва ли да бъде променено името на булевар Драган Цанков, на който се намира и сградата на Българското национално радио, част от него, или едно малко площадче там между няколко улици пред посолството на Руската федерация да бъде именувано на героите на Украина. Как последните изследвания на социалния антрополог доцент Харалан Александров виждат тези нови разломи? Или пък стари, но задълбочени разломи в българското общество? Обещания за съвсем нови данни от изследване на терен. Здравейте, добре дошли. Здравейте, не мога да дам количествени измерения, тъй предстои колегите социолози тази седмица. Ние сме във връзка с тях да представят резултатите от тяхната работа. Не са така да са много оптимистични данните. Основното, което мога да кажа, с това, което качествените методи могат да доловят, е, че има радикализация по тази нова линия. Тоест, обществото не се успокои, както се надявахме всички, не влезе в работен режим, а намери нов повод да се противопостави и да се намрази. И това, разбира се, е пряко следствие от така последните година-две, които прекарваме в условия на социален, културен и емоционален, психоемоционален регрес. В този смисъл, тези радикални гледни точки, на които сме свидетели, например, имаше безобразна заплаха към по-скоро призив от депутат за бомбардиране на българското правителство и на американското посолство, ако си спомняте. Да, което доведе до разследване по един много тежък член от наказателния кодекс. Имаше хора, които правят списъци на национални предатели. Нали, те няма тази власт, за да ги оповестят, но аз бях така информиран, че съм в няколко тези списъци на хора, които са предатели на родината по силата на това, че харесват Запада, не Русия и Путин. Сега, това са маргинални позиции. Имайте, това е важното. Значи, това са малки организирани групи, които живеят през омразата. Нали? Те са точно толкова маргинални, колкото тези, които искат да сменят името на улиците. Но те са шумни. Те са, имат природата на балони. Това са нещо като секти, които живеят постигат идентичност през омраза. Това е най-важното, което трябва да се каже. Това е много изследвана материя в груповата психология. Така да се каже, идентификацията минава през това, че имаме общ враг. Тя не преминава през това, че се харесваме. Много от тези хора не могат да се понасят. Това е по същество същата динамика, като в настоящата управляваща коалиция. Нали? Не можем да се гледаме, но понеже имаме общ враг, трябва да се държиме заедно и да продължим да злодействаме. Горе-долу същата логика е на тези малки радикализирани групи, които обаче в своят свят, тъй като обществото се разпадна, ние нямаме социум, ние имаме трибализация, се нарича на научен език, имаме много различни племена и клонове, всеки от които има своя вера, своя философия и своя гледна точка, и така да се каже, те не са принудени, за да поддържат идентификацията помежду си, тъй като не могат да се идентифицират в момента голямата част от българите с нацията или с някаква голяма национална идея. Всеки си избрал племе, към което да принадлежи. Много опасно в условия на война и на дълбок регрес да си сам. Това е важно да се каже. Груповостта, примитивната група, става изключително важна, и така да се каже, хората абдикират от своите автономност, от способността да мислят със собствения си ум, от способността да се ориентират в морално отношение през етична рефлексия, и избират да мислят с ума на примитивната група. Това е прекрасно изследвана материя в традицията на груповите отношения. А прави се от 100 години. Това сякаш важи само за нас. Не, далеч не важи само за нас. Всяка група е така, само че развитите цивилизовани общества имат метод, чрез който да го изучава. Той се нарича Group Relations, развита в института Тависток. Преди близо 100 години започва това нещо, след Първата световна война. Има огромно количество знания по въпроса. Един от основните фигури в тази традиция, Уилфред Бион, има едно знаменито изказване, че човекът е групово животно във война със своята груповост. Нали? Ние постоянно сме в този конфликт, той минава вътре през нас. Колко да сме индивиди автономни, колко да се отдадеме на групата, да абдикираме от нашата автономност, морална, гражданска, интелектуална, и да се вмурнеме в груповата стихия, в тази примитивен бульон, в който ти спираш да си индивид, спираш да си човек и ставаш част от някаква маса. И това преживяване, много държа да го кажа, е преживяване за удоволствие. Значи абдикацията от индивиди, защото за да бъдем индивиди, за да мислиме в етични категории, ние стъпваме на огромна цивилизационна традиция.
традиция и на нашето сложно възпитание и социализация. Това е огромно ежедневно усилие, нали? Да се ориентираме сами в сложния свят. Много по-лесно е да се откажем от нашата автономност и да избереме някой тартур, който да ни казва кое е добро и зло. Нали? Това е природата на тоталитаризма, това е природата на фашизмите, на национализмите, на комунизмите, на всички тези страховити политически факти и учения и доктрини, през които човечеството е минало. И когато цивилизацията работи, когато има авторитети, когато има добро лидерство, то, така да се каже, удържа тази тяга, тази гравитация, която се опитва да ни свали към примитивното и към разрушителното. Когато няма лидерство, както е в момента, и когато няма национална цел, и когато живеем без пътица и без, така, с усещането за приближаващо бедствие, защото това е в момента усещането, преобладаващото в хората, ти започваш стихийно да се оглеждаш за група, към която да се прикрепиш, която да те опази. И в България обикновено тази група е на семеен принцип, тъй като културата е фамилистка, както е добре известно. Ние почваме да се оглеждаме за нашите, за кланът, който може да ни осигури оцеляване в трудните времена, които предстоят. И това е процес, както интелектуален, така и напълно рационален. В момента най-рационалното поведение е да намериш за кой да се хванеш. Това, което масово правят хората, които... Всички се хванаха за Украина, ние се хванахме... Не, става дума за Украина. За Русия. Да, една голяма част от българите се хванаха за Русия, далеч не всички. Далеч не всички, но процеса, който тече, е да се определиш. Става невъзможна позицията на разумно преценка. Ти трябва да ходиш и да викаш с едната или с другата тълпа, трябва да избереш в кой балон да се прикрепиш, трябва да избереш кого да мразиш по същество. И офертата е: елате с нас, ние ще ви кажем какво да мислите, ние ще ви спестим усилието да правите, да имате собствена преценка и да се ориентирате в трудния свят. Само абдикирайте от индивидуалността си, влейте се в нашите редове, марширувайте в крак с нашият марш, ние ще ви посочим врага. Така живееме от година и половина. И това започна с 2020. Няма никакво съмнение, че това беше много сериозно цивилизационно сътресение, което, за съжаление, не доведе до развитие, до регрес. Колко, така да се каже, точки, състоя обаче, се промяна. Колко избора има тук индивида, защото струва ми се, когато танкови ракети поразяват жилищни домове, сриват градове, сега се виждат масови гробове и тела по улиците на тези разрушени градове в Украина. Колко гледни точки може да има към тези събития? Целият свят застава солидарно с украинския народ. Ние само се снишаваме. Сега Орбан го изключваме от уравнението, защото днеска е на избори. Да, съвсем сигурно е, съвършено очевидно е, че цялата цялата цивилизация застава за този избор, да бъде, така да се отхвърлено насилието и да бъде подкрепени жертвите. Това по никакъв начин от мен е необходимостта да мислиш и да разбереш как стана така, че се докарахме до тук нещата и кой носи отговорност за това. Съвършено очевидно е, че отговорността далеч не е само в Русия. Нали? Отговорността е на провала на един световен порядък, който беше поддържан от Запада и който се провали драматично, не оценявайки психопатните тенденции, всичко това, за което аз говоря, способността за регрес, напускането на рационалното, връщането към примордиални, към примитивни, в случая с Путин и с неговата евразийска идеология, маниакални по същество идеологии, нали, и обяснения за света. Всичко това беше недогледано поради самовлюбеното, себевтренченост в това, което се нарича постлиберална фантазия, нали, че света, историята е приключила, всички ще живеем вечно и щастливо и ще се държиме за ръце и ще вървиме към все по-светло и по-богато бъдеще. Значи, отказа да сме във връзка с човешката природа, отказа да мислим, отказа да сме във връзка с примитивните и разрушителни неща, ни прави то драматично неподготвени за това, в което се случва. И в този смисъл те първо трябва да се анализира този провал. Няма никакво съмнение, че това е голям провал на либералната глобализация. Нали? Тя приключва. Нали? Съжалявам, че трябва да го кажа, никак не съм щастлив с това. А що се отнася до конкретните обстоятелства, това вече трябва да бъде изследвано. Защо, как е възможно огромна част или значима част от българите да изберат страната на насилник и да се идентифицират с очевиден злодей, какъвто е Путин в тази роля? И отговорът винаги е на ниво на провал на моралната социализация. Просто голяма част от българите, за жалост го казвам отново, не са в състояние да правят разумни преценки. Те мислят с ума на групата. Тези,
които са избрали да са в русофилското племе, те си имат една задача. Тези, които са избрали в другото племе, тях някой друг. Имат си запевчик. Някой казва, дайте другари да пееме бодро и да вървиме и да размахаме червеното знаме. Това е културата на тоталитарния комунизъм, която ни е напуснала. И как е станало възможно всичките тези 30 години да се правиме, да имитираме, че живеем в либерална демокрация, без да започнем да се свързваме с нейните ценности, е въпрос, който първо трябва да ще бъде поставен и ще бъде изследван. Дори да оставим на страна въпроса, който може би е много тежък за нашите политици и за обществото. Това е помощта с въоръжение за Украина, който предстои да бъде решаван следващата седмица в Народното събрание. Вижте само социологическите данни. По отношение на санкциите, икономическите санкции за Русия. 41% от българите по данните на MarketLink смятат, че те са справедливи, но закъснели. 34% казват, санкциите са несправедливи и 25% не могат да преценят. А това е големия въпрос. Как е възможно да откажеш да прецениш или да не можеш да имаш собствено мнение в такова драматичната материя? Що се отнася до предпазливата позиция? Това е позицията на жертвата. Огромна част, съжалявам с това. Огромна част от българите са, аз се развълнувах силно от тази материя. Огромна част от нашите сънародници имат идентификация с жертвата. И това е така по исторически и по лични причини. Опита, който има поколението, израсло в прехода, е, че винаги промените, големите сътресения водят до загуби. Рефлексът е да се скриеме, да избягаме, да се заровиме, да се мушнеме за доварите, да се заврем под килима, да се заключиме в къщи и някакси да ни се размине лошото. Опитите до този момент и етоса, който се преподава, който се закърме с майчиното мляко в тая култура, е преклонената главица, остра сабе не сече. Скрий се, не се ангажирай, спотайвай се, защото ще стане страшно. Аз това просто, даже не е... Като серита татовете, не е магарето грях да на Тодор Живков, да, който обясняваше как трябва да се снишим. Тодор Живков беше просто един много добър рупор на една колективна травматична култура, както и всички успешни политици в България. Те винаги правят това. Те винаги успеха в България политически се свежда до това да ловиш, да артикулираш и да превърнеш в някаква политика настроението и нагласите на тази много изстрадала общност и да осигури, така да мине по завоите на историята, че да не понесе много големи загуби. Но това е успеха. В момента, за съжаление, такъв тип лидерство няма, поради липса на лидерски капацитет сред хората, които са овластени. И както виждаме, племенността се пренесе в правителството. В момента то е разцепено по средата на две. И сега ще видим какво ще проистече от това и дали може да удържи този конфликт. Защото задачата на доброто лидерство е да носи репрезентация на цялото общество. По някакъв начин да е във връзка с всички части и да мине на по-високо ниво на абстракции, там да успее да ги примири. Това по-високо ниво винаги е на нивото на морала и то на универсалните ценности. И ние в момента нямаме лидерство, което да успее да убеди всички българи колко е важно да вземе правилната, за мен очевидно, единствената възможна страна на история в този конфликт, по ценностни причини. Просто няма човек, който да излъчи такова морално послание. Всички се държат като хора, които искат да оцелеят още една седмица във властта и които единственото, което ги интересува, да не им се разпадне жалката коалиция. Нали, това е такъв регрес, такъв потрес в момента, нали, като гледаш как се гърчат тези хора, които са се клели в това, на които избирателите им вярват в това, на които цялата им интелектуална и политическа история е била да поддържат тези ценности, в момента се гънат и се вият и се сучат и се мазнят и се чудат как да не си развалят рахата. Това е абсолютна катастрофа морална за мен, за едно цяло поколение в политиката. Този смисъл провал е на лидерството. Аз затова го разказвам толкова сърдито това нещо. Не е провал в общността. Най-лесното е да обвиниме българите за това, че са прости диви, примитивни, не разбират светлите либерални ценности. Някой не си е свършил работата. Поколения наред, сигурно с последните години, всичките проповедници на морал, понеже има много такива в България, нали, които обичат да говорят от името на истината от последна инстанция по медиите, всичките тези хора просто не са си свършили работата. Те са имитирали, че го правят. Цялата либерална... Милиони се изляха. Аз съм част от тази провал, между другото, защото съм бил в управлението на Отворено общество и съм правил проекти и съм го преподавал по човешки права, просто се провалихме. Нека да използвам множество, така първо лице, за да не излезе, че аз съм морализатор. Какво ще това стане? Те първа трябва да се разбере и да се изучи природата на либералната катастрофа в България, за да можем да присъстваме в новия студена война, която се очертава, по някакъв смислен и, как да кажа, достоен начин в групата на цивилизованите, на развитите общности. Какво ще стане
другата седмица в Народното събрание, когато казвате, нямаме силно политическо лидерство, имаме трудна за удържане коалиция с идеологически противоположни субекти в нея и много силно социално разделение по въпроса за ситуацията в военната помощ за Украина. Абсолютно представител на ситуацията в обществото и за хала на, как да кажа, за ниското ниво на етично зрялост, на морална зрялост в тази общество. Всичките са в двойни стандарти. Всичките имат един морал за пред навън, нали, за да се гордееме с него и да се закичиме на манифестация. И втори, който е частен, в който си уреждаме нашето отношение. Просто така живееме ние от как се помниме. В този смисъл всички те са в този страховит конфликт, как хем да отговоря на очакванията на масата, която, между другото, целенасочено беше манипулирана, облъчвана, индоктринирана и която всички лидери или псевдолидери вкараха в дълбок регрес. Как хем да сме във връзка с тези хора и да не ги разочароваме, как хем да държиме щастливи Запада и, нали, новите ни нашите господари, защото те се държат робски с тях, то е сервилно отношението към силните на деня, очевидно. Как хем да останем заедно с хора, които очевидно не понасяме и с които сме в дълбок конфликт. Значи, това е невъобразима мък. Нали? Това е такова дълбоко морално страдание. Нали? Представете си каква интелектуална енергия отива за да поддържаш това, което наричаме фалшив аз. Значи, тази имитация на това, че имаш принципи, тази грандиозна фалшификация на това, че вярваш в ценностите и ги изповядваш, е нещо, в което в момента това е, как да кажа, соса, в който се пържи това управление и то много се надявам да си, като ги гледаме тази агония морална, да си извлечем някакви смислени поуки за това какво се случва, когато хората правят едно, а вярват в друго. Когато оповестяват някаква истина, която популярната за момента или удобната истина, а всъщност практикуват съвършено други ценности. И този живот през двойни стандарти, през пълна невъзможност да си автентичен и да си идентичен със себе си, нали, това е шизофрено състояние, това е страдание. Значи, хората, които в момента ни управляват, в нормалните развити общества обикновено търсят психотерапия. Нали? Защото те видимо страдат, те видимо се гърчат. Обаче не могат да направят тази стъпка, да се извинят на тези, които са излагали, да се оттеглят и да отидат да се лекуват някъде или да се погрижат за себе си и да ни освободят от тягостното си мъчително присъствие в управлението. Това е трагедия, ситуацията, в която се намираме от гледна точка на груповата динамика, на идентичността и на публичната етика. Аз не виждам как иначе може да бъде разказана. И по обяснението за това ще го даде Вили Марков сега, като дойде. Между другото, Вили Люков, извинявайте, да, защото той е експерта по целенасоченото разрушаване, поради изследванията, които прави върху държавна сигурност, по целенасоченото вдебиляване, морално отношение и разрушаване на общностите. И професор Вили Люков влиза в нашото студио. Не. Сигурна съм, че ще имате възможност да размените реплики, защото професор Вили Люков е в неделя 150 дни преди премиерата на новата му книга, която се нарича «Стопанските абсурди на българския комунизъм». Здравейте! Здравейте! Професор Люков, много интересен прочит на онези досиета, разсекретени от Държавна сигурност, които съдържат икономическата информация за голямата лъжа на българския комунизъм, развитото социалистическо общество, онова време, в което имаше заводи, чието комини димяха, всички хора имаха работа и някакви доходи. Този период развенчавате вие, като наричате интимната изповед на Държавна сигурност за икономическото състояние на България в тази книга. Това е един обемен, много голям труд, който ни води към горчиви размисли, но е важно, защото сега много хора си казват, сега не можехме да пътуваме, нямаше банани освен по Коледа, но пък всички имаха работа, живеехме добре, чакахме за кола, но все пак можехме да си я позволим. А защо написахте тая книга? На първо място заради истината. Защото в последните години, ще го кажа директно, лъжата се опитва да се представи като истина. Много са предаванията, много са писанията за комунистическия рай, в който сме живяли, за цветущата икономика
и дори много телевизионни предавания вече са посветени на България, която загубихме. И малото поколение създава впечатлението за един строй, за една система, в която едва ли не всичко е цъфтяло, а в същото време истината за онова време е съвсем различна. И затова с документите заставам срещу лъжата. Между другото, този архив, за който вие говорите, съдържа над 7000 досиета или така наречени литерни дела, в които са разработвани всички стопански обекти на страната и в които Държавна сигурност и МВР е имала хиляди секретни сътрудници, които във всеки момент са давали информация за състоянието на икономиката. Картината, прочетена през тези досиета, е коренно различна от това, което соцностологиците в момента разказват. Но аз искам тук да припомня нещо много важно, че самата комунистическа върхушка след 10 ноември и малко преди това произнесе много тежки заключения за социализма. И ще припомня само две изречения, които Тодор Живков сподели малко преди да бъде извършен дворцовия преврат на 10 ноември. На среща с в резиденция Бояна на 1 ноември 1989 година, той казва: другари, ние в Политбюро се обединихме около следното становище. Социализмът е едно недоносче. Това е самата истина. И след това, няколко дни по-късно, на друга среща с партиен архив, той казва: всичко, което сме ви говорили за комунизъм, за социализма, все едно, че църният дявол ви го е казал. Тоест, това е една оценка, която дава първият държавен и партиен ръководител, който управлява 33 години държавата, който е автора, така да се каже, на Априлската линия, който е идеолога на големия скок в развитието на селското стопанство. Тоест, това е човека, който е бил най-наясно с всичко това, което е ставало в българската икономика. И това, което се прочита от литерните дела, е наистина потресаващо, защото стотици предприятия в България са работили десетки години на абсолютна загуба. При това планирана загуба предварително. И нещо много абсурдно, когато тази планирана загуба, да речем, е била около 20 милиона лева за годината, ако е постигната планирана загуба 19 милиона, всички са получавали премиални възнаграждения. Ето един абсурд в нашата икономика. Това е така наречената фалшива икономика. Хората работят, произвеждат, мислят, че забогатяват, получават заплати, а в същото време се трупат загуби, които накрая плаща цялото общество. Припомняте ми една фраза на покойния професор Марко Семов, който казваше, че ако България е произвеждала домати и отглеждала овце, щяла да бъде Швейцария на Балканите. Вместо това, за времето на развитие социализъм, ние сме развивали тежка металургия, без да имаме залежи от руда. Аз съм от Плевенския край, там имахме една рафинерия Плама, без да имаме нефтени залежи. Комбинат за тежко машиностроене в Радомир, който така и не заработи, в Перник металургични заводи и всякакви други индустриални гиганти, които са работили на загуба. Във вашата книга има един страхотен пример за гордостта на българската икономика – електрокарите. За Балканкар. Балканкар, които по цял свят сме изнасили страхотни машини. В архивите на Държавна сигурност вие откривате нещо съвсем различно. Картината там е потресаваща. 70-та година генералният директор на Балкар Карин Пекс пише едно писмо до Централния комитет на БКП, в което казва, че рязко трябва да се намали обема на производството на кари, тъй като България е технологично изостанала, тъй като много от карите, които се произвеждат, са патентно нечисти, тъй като не издържаме на конкуренцията и много малка част от тези кари, които изнасяме, достигат до крайен потребител. Те се трупат се в складовете и в фирмите, които са в чужбина. И от това България търпи загуби. И вижте какъв е отговора на ЦК на БКП. Задължаваме Балканкар в следващата година да повиши производството 2,4 пъти като обем.
Това е една, да ви кажа, гигантомания на комунистическата върхушка, която не се съобразява с никакви икономически закони и правила. Нещо повече. За следващата петлетка се възлага България да увеличи 6 пъти производството на електрокари и мотокари. И какъв е резултатът 20 години по-късно? Недялко Тонев, генералният директор на Балкар Каримпекс, пише писмо до Централния комитет и казва: Балканкар е във валутна агония 89-та година и умението да се показва, че нещата стоят добре, вече не струва пукната пара. И обяснява надълго и на широко какво е състоянието на Балканкар. По всички тези 20 години, за които говоря, това производство е било далеч изостанало пред световните фирми. Огромна част от фирмите, които са били зад граница, са работили на загуба и приключват дейността си с огромни загуби. И при това Балканкар през всичките години трупа непрекъснато продукция, която няма никакви пазари. Това е. Ние знаем всичко това. Чували сме и за приватизацията с куфарчетата, пак от онези деятели, които са стояли и зад фалита на българската икономика по времето на социализма. Но това до нас и нещо, което е в компетенцията на социалния антрополог. Това е развръщението на обществото, което знае, че живее в лъжа, и тя се олицетворява с онази приказката: ние лъжат, че ни плащат, ние ги лъжем, че работим. И когато това нещо влезе в подсъзнанието на обществото... То не е подсъзнанието, то се превръща в култура. Живота в лъжа, нали, по прочутата фраза на Хавел, става норма, нормализира се лъжата. И хората се приучават, и това става интуитивно почти, нали, без някой директно да им е казал: научете се да лъжете добре, но чрез безброй дискретни взаимодействия и взаимоотношения в семейството, в училище, на работното място, хората се научават да разпознават коя е властващата лъжа. И в момента, в който едната лъжа се замени с новата лъжа, те веднага се подреждат и се приобщават спонтанно към нея, защото поддържането на лъжата се превръща в условие за оцеляване. Това е трагедията. Това обяснява защо сме такива, каквито сме. Не само обяснява това. Това обяснява защо не сме ефективни. Това обяснява защо икономиката не върви. Това, което професор Лилков, нали, изследва и сега представя. В един момент живота в лъжа и избора да вярваш в идеологическата фасада, а не в икономическата реалност, води до катастрофа икономическа. Тя, разбира се, може да бъде поддържана известно време чрез масивно субсидиране с суровините на Съветския съюз, напоследък с Русия. В момента, между другото, сме в същата криза. Да, като станат скъпи руските суровини, как ще поддържаме лъжата? Дни преди премиерата и дори още нямаме книжното тяло на книгата, тя не е излязла от печатницата, да се съберем в ефира на неделя 150, защото тук пак стоим пред цивилизационния избор. Ако Евразия ще е онова, което беше Съветския съюз, и действията на Путин се определят като някаква носталгия по разпадналия се Съветския съюз и неговото възстановяване, какъв ни е изборът днес? Искам да добавя нещо към това, което каза господин Александров за лъжата. Фалшификациите на стопанските резултати стават част от дейността на всичките стопански обекти, от обикновения промкомбинат до гигантите като металургичен комбинат Кремиковци и така нататък. 81-а година министъра на финансите и председателя на Българска народна банка отбелязват в един доклад, специален доклад, че много от информацията, която се предоставя на Министерство на финансите, БНБ, не е вярна. И че неверни са информациите и на централната статистика. 9 години по-късно генерал-майор Кирил Величков, началник на 4-то управление на държавна сигурност, който се занимава с икономиката, предоставя информация за катастрофалното състояние на икономиката, нереалните планове, и казва, че на различни нива се укриват или фалшифицират данни за резултатите от стопанската дейност и че цялата тази информация е негодна за икономически анализ и за качествено планиране. Нещо повече. Това създава проблеми на България в международния обмен на статистически данни. Тоест тази лъжа става просто част от... Лъжата разменят си местата. Това е перверзията. Да. Нали? Лъжата става официална истина, а истинската информация е само тайна и е достъп за избрани, хора. От негодници, които... И още нещо искам да кажа, което е много важно. Това е в основата на... Много е важно това за лъжата. 30 секунди. Точно ще се събера в тях.
На 23 ноември 1989 година секретаря по икономиката на ЦК на БКП Емил Христов докладва, че 70% от българите към 1987 година са живели под прага на бедността. И това сега, е официален документ. Сега са по-малко, но и това обяснява защо избираме лъжите, защо избираме пропагандата вместо реалността, защо е възможно да се замени управлението с пиар. Икономика в основата на българската демокрация. 30 и няколко години по-късно книгата се нарича «Стопанските абсурди на българския комунизъм» с автора професор Вили Лилков и с социалния антрополог Харлан Александров. Завършихме неделя 150. Моралния фалит предшества икономическия фалит. Финално заключение от доцент Александров. А ние ви желаем приятен и спокоен ден. Антон Пиперов, Александра Михайлова, Ирена Гаделева и Диана Янкулова. Останете с Хоризонт.